И здравейте всички, както ме гледате, аз Пигорим и продължаваме миналото пътешествие в епизод 25, в който тази мина направо ми се усмихна. И това е мина в Майнкрафт, не да я обиколиш за 2 секунди и тя да свърши. И това е хубава мина. Такава, която има мирис на нещо прекрасно. Пък аз имам... Ти се ме тъпиш. Това ми видях очите. Какво ми видях очите? Диаманти! Yes! Yes! О да! Чай първо да си изхвърля глупостите. Това. Ето. Бързо. Майко му е. О, я. То под тях има още един. 4. 5 диаманта. Yes! Взехме това, за което дойдох. Yes, бе. Yes, ба. О, yeah. Взехме това, за което дойдохме тук. Диамант намерихме. Yes. За малко редстоун, че и той ни е полезен. Айде, да не е самотно там колко малко важни неща има в чест. С по-така хубавите неща и да вдигнем малко левел. Сега си представяте да намериме това. Портала за драгона. Стате ли си ви е верно? Да го намерим. Това за мен няма да е истина. Сега ще чупиме това и библиотеката при драгоната. И представете ли си верно да е тази мина? И да се окаже, че до къща си ние имаме драгон. А да всичко падна долу и аз всичко взех. Но вече имам 49, айде. Сега да почваме да правят дефекта на мините. Ходенето в тях. Най-умредното нещо на всички. Деликатна работа. Но айде, най-деликатна работа. Правда, диаманти. Диаманти, бе, още диаманти. Какво направих? С чит. Ето ви хора, върнахме се. Читнах си кирката. Нечопривост. Окей. Това ще го запечатиме. Мога да се подпомня. Айде бе, нищо не виждам бе, няма да изгасна, аз нищо не виждам. Тук видях някаква руда. Окей, спрях така. Такова. Как може да си изгледа хубавата ми кирка, бе? Ще го вземам. Аз честно казано съм намирал диаманти в сервера на Диром. Много неща. Това не е такъв сервер, какъвто си мисля. Нали, той се намерил е село и ми даде сида. И дадах много диаманти, много нещо. Добре, сега ще походим. Не вече има един стак. Добре. Това е деликатна операция. И това е деликатна и много финна работа, ако така мога да се изразя.
Не си носим никакви други. Идеално. Просто невероятно. Идеално. Сериозно ли? Лапис. Това минало пътешествие започва много да ме кефи. Вече не. Благодарение на тъпата лава. Ще ми бъде най-умреното минало пътешествие на тъпата лава. Благодарение. Но пак бих се поразходил още, защото в лавата винаги има диаманти. Също така има и някой друг айрон. Добре, това не е така. Да скараме от тук. И ще продължим на тук. Направо. Съберем още малко Cobblestone. Следвам, че не говорим, но просто се концентрирам върху играта. Все пак си... Не! Няма да изгоря. Аз съм читър. Боби читър. Да, ето истинското ми име е Боби. Проблеми с това? Още диаманти! Диаманти! Още! Един. Още един! Още един под него! 8 диаманта. Няма да още. Ще обходя така периметъра. Не, няма повече, майко му е вече 8 диаманта. Имаме мъничък прогрес. Направо големичък прогрес си имаме. Още малко кол. Да, Майнкрафт. Най-добрата игра на света. Задавайте ми също, искам да чувам коментари на игри, на които искат аз да играем. Както искате, на които игри искат аз да играем. I play of the game. I play all game. Тук няма какво повече да видим, освен тези диаманти. Майко моя, майко. Диаманти вече имаме диаманти. Още. Навеквам на лапис. Навеквам на лапис. Какво ти кажа, Гоше? Спугах се от диаманти тук и от кев. Майко, още гледах Хобит в кината. Аз гледах Игрите за глада, майко. Добре. Това правя се, че не съм видял. Да, хора, това ще е за този клип. Коментирайте и чао.